Каквото се случи на Миконос, си остава на Миконос. Освен ако не пипнеш нещо за спомен и то да... Ние с теб не сме за Миконос още. Всички знаем колко консервативни хора са гърците и затова се питам как са приели гей сватбите. Предполагам, че са взели някое друго евро за тази толерантност. Вече има първи бракове, не знам дали си спомняш, а лично премиера Мицотакис поздрави първите гей младоженци. Обаче протестират срещу нежния Александър Велики по Netflix. Значи, гей бракове може, но Александър гей не може. Те преди да станат православна държава, даже доста преди да станат православна държава, на практика са измислили мъжката любов. Потърсете си в Google за спартанската армия. Мен повече ме притеснява, че ги няма вече тези геове войни. Няма ги уния силни, агресивни п***си завоеватели. Няма ги геовете, господари. Едно време да извади меча. Какви геове имаше, корави! Стоп! Тъпомера удари 100. Кажете нещо по-сериозно. Ама Мироне, то гей браковете всъщност си е сериозна тема, която засяга пряко сигурно 10% от обществото, косвено засяга останалите 90%, демек всички. Уважаеми зрители, не забравяйте да натиснете камбанката или да изгледате целия клип. Линкът е в описанието. Уважаеми зрители, аз мога да стопирам предаването, когато си реша, а Иван и Андрей дори не разбират. Включвам се да поясня, че средно около 8% от световното население се самоопределя като ЛГБТ. Според неофициални твърдения, България са 10 на 100. Продължаваме напред. Сега ще ви кажа какво мисля аз по този въпрос. Да живееш в 21 век в Европа, без да имаш право на свобода да бъдеш себе си, това е недопустимо. Това е против демокрацията и против всички ценности на този стар континент. Всеки трябва да има правото да бъде себе си, естествено без да накърнява правата на останалите. Защо ако момче и момиче се целуват в парка, ние казваме колко са прекрасни? А пък ако са две момчета или две момичета, казваме, че не може така. Второ. Замълчи. Сега е момента да ме целунеш. Второ. Защото едно има и две. Когато група хора биват потиснати от обществото, те естествено се радикализират. Изпадат в крайности. Това не води до нищо добро, защото другите и те се радикализират и става мазало. Трето, ако ЛГБТ хората не могат да сключват брак, те не могат да водят нормален живот, каквито хетеросексуалните могат да водят. Нито могат да се унаследяват, нито могат да си помагат, не дай Боже в болница. Те дори не могат да отидат в болница на свиждане един на друг, защото те не се водят роднини. Нито могат да осиновяват деца. Стига и чакай до децата. Това с децата е нова тема, но ако двама хетеросексуални родители имат гей дете, защо двама гей родители да нямат хетеро дете? Така че аз лично съм за еднополовите бракове, за осиновяването на деца от ЛГБТ родители и окуражавам всички такива хора да протестират и да се борят за своите права. Както сами разбирате, ще си казваме и нашата позиция в предаването. Моята позиция е малко по-сложна, защото аз съм на мнение, че има тежка фиксация от страна на САЩ и на Западна Европа по отношение на всичко свързано с геовете. Те до такава степен се фиксират и преекспонират важността на тази тема за обществото, че предизвикват тежка ответна реакция. За малко да кажа обратна реакция. Зорлем един вид предизвикват огромна контрреакция срещу ЛГБТ хората. Тази контрреакция е лоша, защото, например, Путин, за когото човешкият живот не значи абсолютно нищо, изведнъж се превърна в защитник на християнските ценности. Мен, уважаеми зрители, Иван знае, ме канят всяка година на парада на семейството. Аз много го харесвам и смятам, че за проблеми, които България изпитва с демографията, почитането на семейните християнски ценности е изключително важно. Обаче не ходя. Защо не ходя? Защото те всяка година го правят в деня на гей парада. Нарочно, за да се конфронтират с геовете. По този начин този парад вместо за християнските семейни ценности е против ЛГБТ ценностите. Аз съм за парада на семейството, но нямам проблем с гей парада. С моя апарат. Да, нямам проблем. Аз съм за Аз нямам проблем с вашия апарат, да. Обаче не искам да хода на нашия апарат. Ама видиш ли сега, да, защото... ние нямаме проблем с вашия апарат. А вие имате проблем с нашия. Аз нямам проблем с вашия апарат, но хората наистина на този апарат имат повече. Имат голям проблем. Ходят зорлем на пук, нарочно с едни балони, молете се. Така че това, което ми пречи най-общо казано, е фикс идеята на западния свят, която излишно раздухва тази тема. А в България по принцип ме натъжава огромната енергия, която се генерира, когато сме против нещо. Не за парада на семейството, а против гей парада.
Не за по-висока раждаемост, а против раждаемостта в малцинствата, против дупките по пътищата, против високите цени на тока. Просто така не работят мозъците. Ако опитаме да формулираме какво сме за, според мен би било много по-добре. Аз много добре те разбирам. Като кажеш на някой това, предлагам да го направим това така. Кратка пауза. Значи това не може да стане така. И между другото, гърците, да завърнем пак на тях, са измислили по феноменален начин как да си решат въпроса с нето. Те са превърнали изконната човешка нужда да казваш не и са нарекли тази дума да е да. Между другото... Там всяко второ е не, което обаче на техния език означава да. Ние едно време в Сблъсък правихме много теми за гейовете. И тук ни е първа тема, миличе. И помниш ли една от култовите реплики? И съм против гейове да бъдат социални работници. Да, но това е смешка. Ние сме за гейове да бъдат каквито пожелаят космонавти. Между другото, ако гейове редат паветата жълтите, според мен ще бъдат по-добре наредени. Няма много гейове общи работници. Къде отидаха добрите стари гейове общи работници? Предлагам да се вслушаме в гласа на хората. Тези два парада са като фермата и игри на волята. Зрителите не искат двете да са по едно и също време, за да може да гледат и едното и другото. Умен ни е. Умен ни е. А преди това го обиди, видя ли? На моменти ни е умен. Добро сравнение. Фермата е българщина, а игрите са голи хора, омазани солио. Сега вече ще гледат само голи хора, намазани солио. Иначе по темата мога да споделя мое наблюдение, защото непрекъснато сканирам социалните мрежи. Средният български мъж изпитва голям страх да не го помислят за гей. И също така се притеснява, че от някъде ще дойдат гейове, които ще го направят и него гей. Не се притеснявайте, скъпи приятели, ние разработихме много специален гей тест, който сега ще ви покажем и всеки от вас сам за себе си ще може да прецени дали има защо да се притеснява за своята сексуална ориентация. Здравейте и добре дошли в гей теста на Иван Андрей Неофишъл. Самият факт, че изобщо си правите гей тест е достатъчно показателен. Най-вероятно сте гей. Но нека все пак да проверим. Най-бързият тест дали сте гей е Instagram профилът на Диона. Напишете в Instagram Диона Алфа. Всъщност, ако не знаете нейния профил, е много вероятно да сте гей. Но нека не избързваме. Погледнете тази снимка. Ако първото, което ви прави впечатление, е непочистеният сняг, значи сте гей. Ако първата ви реакция на тази снимка е о, каква хубава роза, значи сте недвусмислен гей. Каква е първата ви мисъл? Ако сте се замислили дали в мелната има малини или ягоди, значи обязателно сте гей. Ако на тази снимка виждате папагалче, което си говори с панда, значи сте 100% гей. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Ако натиснете тук, ще видите целият епизод. Па и аз да ви кажа благодаря, че изгледахте това видео, защото пък ако натиснете там, ще видите следващия брой. В него говорим за хазарт и как църквата трябва да се обедини с Футболния съюз.